أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Muslim Maud Raziyallahu Ta'ala anhu говореше за една тема, че за човека да показва две неща. Най-първо да пречисти своето мислене и другото своите желания да бъдат добри желания и чувствата и човешките дълбоки чувства да бъдат пречисти и те да бъдат пречистени. Че тези чувства, които са вечни, които са добри, те тогава ще бъдат, когато сърцето ще бъде пречистен и неговите мисли и другите такива неща също да бъдат пречистени. Това се казва танвир. Това идва с добрите мисли, че в човека да има такава светлина, че винаги да има добри желания при него, опитвайки само с опит да има такива, не това, че винаги той да има добри мисли, че никога да идват лошите мисли в неговия мозък. И тези неща идва с постоянно да опитва така и с благословите на Бога. И така и Муслим Мауд Разилата Таala разказва тези неща, че той е слушал от обещания Масия алейхиссалату вассалам, че когато някой питал от него въпрос за религията, и тези въпроси онези хора знаят, които постоянно мислят за тези неща. Понякога той е казал, че питайте от Молви Нурудин Сахиб или Молви Абдул Карим Сахиб, да питате от него, или прозовайки името на Молви Асан Сахиб, че отивайте при него или някой друг молви. И понякога, когато той е гледал, че този въпрос е свързан с, че вие да напътствате на хората на света, тогава той отговаряше. Но където нямаше за възпитанието, там той казваше, че да отивате при друг някой молви. И ако той седеше този молви там, той обещания Месия казваше, че питайте. Той питаше молви саб, покажете какъв е отговор за този въпрос. Понякога
той казваше, че питате този въпрос на този молви сахиб, но също отговаряше, че нашата природа казва, че отговор за това така ще бъде. Че въпреки, че нещо ние не знаем, но когато един звук идва от нашата природа и същият отговор има в хадис и в Корана. Аз муслим Абдул казва, че това се казва светлината, танвир. Танвир означава, че в мислените, човешките мисли да идват такива мисли, да бъдат хубави. Здравето е това, че човек да казва, че той е здрав. Но едно здраве, че човек да бъде в бъдещето също здрав. И танвир означава, че тези мисли, които ще идват в бъдещето в мозъка, те да бъдат добри. И танвир фикре за светлина, за мислене, много е задължително за духовността. Това е истина, че танвир, който е свързан с мозъка, това също е свързан с сърцето. Понякога хората за добрина и страх от Бога мислят, че това е едно и също, но добрината е онази работа, която ние вършихме, или имаме желание, ще вършим. И такова това, че човек, че всички неговите желания, които идват в неговото сърце, да бъдат добри. Както преди ви казах, че мислене и внимателно човек да мисли, това е свързано с мозъка и желанията бъдат винаги добри, това е таква. Страх от Бога, когато един човек, че той да има пречистване, ще бъде неговия мозък и мисли и така и има страх от Бога в сърцето, тогава, когато той се пази от греховете и такъв човек идва под благословите на Бога, както обещани Муслим Ауд разилата анху е казал, че в обикновените въпроси обещани Месия алейхиссалату вассалам, че когато те питали въпроси на него, той казал, че отивате при учените на Джамаат Ахмадия, но и така и много малки проблеми има, но той пак напътстваше тези ходжи също, както накратяваме молитвата, когато пътуваме, че как да бъде ясен, че това е път. Обещания Месия каза, че моята религия е, че човек да не прави труден религия за себе си трудна. И ако той пътува, може би малко пътува, но той трябва да подчинява въпросите на пътуването. Иннамал аъмалу бинният. Когато ние отиваме за разхода за 2-3 километри, но никой не мисли, че ние отиваме на път. Но когато човек, вземайки своя багаж, излиза за път, за пътуване, тогава той е пътник. В шарията няма трудности, на който вие мислите, че това е пътуването. Това е така обяснява, че това е пътуването, когато човек с намерението излиза, че той пътува някъде. В един петичен проповед аз отидох да откривам една джамия, нова джамия, и това беше път. Там намаз иша, вечерта намаз накратко не се молих. Някой питали защо не се молихме,
че защо не накратихме, накратно се молихме. Тогава мислих, че обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че когато вземете багаж и излизате, това е път, пътуването за вас. Това не беше пътуване за мен и за това не се молих 2 раката, пълна молитва се молих и иннамал амалу бинният. Ако тези думи са пред човека, тогава човек има трудности в религията и нито той търси удобства за себе си и неговия цел става, че той да подчинява заповедите на Бога и неговия пратеник. Обяснявайки това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че гледайте своето намерение. И така и във всичките работи да гледате, да имате страх от Бога. Ако всеки човек за своето бизнес или пътува за малко, това не е пътуването. За него пътуването е това, че когато човек взема своя багаж и само за пътуването той излиза от своя дом. И това ще бъде пътуването за него. И това да бъде пътуването. Вижте, всеки ден ние правим разходва 9 километри, но това не е пътуването. Да гледаме дали има спокойствие в сърцето. Ако сърцето казва, че да, това е пътуването, тогава накратко да се молите молитвата. Изставте калбака, че да питате въпрос от своето сърце и така да подчинявате, че ако има хиляди такива отговори, но пак един вярващ, неговото сърце да бъде спокоен, когато подчинява тези неща, намерението и да пита от своето сърце, че намерението гледа и също да пита от сърцето. Някой питал, че онзи човек идва в центъра, дали накратко да се моли или не. Това въпрос питали от обещания Масия алейхиссалату вассалам. Сега хората мислят, че в центъра на джамата, в Кадиян и Рава, или тук хората идват, няма да се молим накратко. Обещания Масия отговорил, онзи човек, който идва само за 3 дни, той може да се моли накратко. Че ако този път е само 3, 4 или 10 километри, то е пътуването за него. Но ако имам е местник, тогава да се молите след него, както той се моли. Ако той води намаз, имам, той е местник имам и той няма да се моли накратко и вие да продължавате след него. Владетели, които пътуват, това не е пътуването, които са офицери, това не е пътуването, това е така, както някой пътува в своя градина. И няма пътуването за тях в градината. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, как той обяснява се тези проблеми на своите последователи. Кази Амир Хусейн Сайб разказва, че в началото мислих, вярвах, че когато пътуваме, няма да се молим накратко. Само когато има битка, тогава има страх, тогава е това позволено. И затова много говорих с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Кази Сайб каза, че когато беше ялба в Гурдаспур на обещания Масия алейхиссалату вассалам, аз отидох с него. Там Молви Сайб, първия халиф, и така и Молви Абдул Карим Сайб също бяха с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато дойде време за намаз, за молитвата,
той каза на Кази Сайб, вие да водите намаз. Аз мислих в сърцето, че днес имам, няма да се моля накратко. И така ще бъде обяснено този въпрос. Кази Сайб каза, мислейки това, и въдигнах ръцете да казвам Аллах Акбар. С това намерение, че няма накратко ще се молим. Обещания Масих алейхиссалату вассалам, който след мен надясно стоеше, и той дойде при мен и до моите уши каза, че Кази Сайб, ще се моляте 2 ракати. Тогава аз отговори, че Хазур, ще се моля 2 ракати. Той Кази Сайб каза, че от това имам отговор за този въпрос. И така беше решено този проблем. И така те веднага от сърцето подчиняваха последователи на обещания Масих алейхиссалату вассалам. Тук искам да ви кажа, че обещания Масих алейхиссалату вассалам на различните места той е разказал тези проблеми. Това не беше, че той не е за всеки проблем. Той казваше на ходжите, улема, те да решават в различните събори, и той е дал отговори на тези проблеми в религията. Низарът е шад с много труд чрез професорите на Джамия Ахмадия. Чрез тях публикуваха една книга. Тази книга тук има по името на Фикатул Масих, и членовете на джамата да знаят тези проблеми в религията, да вземат тази книга. Нека Аллах да благослови на онези, които се събираха тези всичките въпроси на едно място, и с много добър начин те направиха една книга. И аз също ще разказвам тези неща с петичната молитва. Ако ще се селим асър намаз, дали ще се молим суннат намаз преди петичната молитва? Муслим Мауд рази Аллах Таала разказва това нещо от обещания Масих алейхиссалату вассалам, че някой питал, че когато има петичната молитва, някои хора имат разногласия, че обещания Масих алейхиссалату вассалам каза, че когато се селим молитвите, тогава няма суннат намаз. Няма съмнение, когато Зохор и Асър молитвата се селим колективно се молим, и така и Магриб Иша намаз, и тогава няма суннат с това. Но разногласие беше, че един човек каза, че той беше с напад с мен, с Муслим Мауд. Аз петичната молитва и асър намаз колективно се молих, и също се молих суннат. Когато другите молитви няма суннат, това е правилно, но това също е от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че преди петичната молитва той се молеше 2 ракат суннат. Аз се молих с него когато имам път, съм на път. Защото тези молитва, което е преди петичната молитва, те са като Зохор и Асър намаз, и те са свързани с петичната молитва. И така и ако човек на път има, той може да се моли петичната молитва. Това не означава, той не може да, ако не иска да се моли петичната молитва, когато той пътува, то е позволено за него. Но тогава той се моли Зохор и Асър намаз. Един път обещания Масих алейхиссалату вассалам, когато беше една жалба, Гурдаспур отиде,
там той беше много заед. Той каза, че няма да се молим днес петъчната молитва, защото той пътуваше. Един човек, който беше като приятел, той отиде при него и каза, че Хазур каза, вие казахте, че няма петъчна молитва днес. Първия халиф, той също беше в Гурдаспур, но той беше в този ден в Кадиян. Той мислил, че може би той каза, че няма да се молим петъчната молитва, че Молви Сахиб не е тук. Той каза, че Хазур, аз мога да водя петъчната молитва. Тогава обещания мусул каза, че може би вие водите, но ние сме на път. Затова само зор намаз ще се молим. Той каза, че аз много добър начин мога да водя петъчната молитва. Много пъти съм водил. Тогава обещания мусул алейхиссалам, когато гледал, че той има много желание. Тогава каза, че може би днес ще се молим петъчната молитва. Муслим Мауд Разра каза, че когато обещания Мусия алейхиссалам беше на път, гледах, че той също се молеше петъчната молитва и също изоставаше. И когато аз чета петъчната молитва, правя петъчната молитва, тогава аз се моля суннет намаз. И това е уважение към петъчната молитва. И ако петъчната молитва се молим, тогава може да се селим с асърса, но 2 раката преди петъчната молитва трябва да се молим. В човешкия живот идват такива моменти, когато има радост в джамата и така и индивидуално. И когато има такива радостни неща, хората показват, че те са радостни. Но има и такива хора, които излизат от границите или много харчат, когато се радват и с различните имена те харчат пари и показват тези неща, но в религията това е грех. Ислям казва, че това не е позволено. Обещания Масих алейхиссалам в неговото време, както беше учението на Исляма, той каза, че да вървим правия път за малки неща, то е напътствува на нас в религията също и така и в материалните неща. Преди разказах за молитвата. Сега един момент, който идва за радостта. Алейхиссалам как ни е напътствал за това за Муслим Мауд разияллаху таала анху и разказал от обещания Масих алейхиссалам. Неговия пример той каза, че от обещания Масих алейхиссалам, когато има радост, да има светлина. И тези светлини, че Малка Виктория, когато имаше юбилей, там те правиха различните светлини. Тогава хората или някой друг момент беше, а Муслим Мауд разияллаху каза, че също когато Малка Виктория беше, тогава юбилей на нея също правихме светлините. 2 пъти за Малка Виктория и един път Шах Едвард те изгариха различните светлини. Или може би бяха 2 пъти, че на 2 направихме в детството. Ние харесахме тези неща. Много добре помня, че в джамията Мубарак на стените тогава направихме светлината. Тогава обещания Масих алейхиссалам, че те съвършиха и изпратих то един човек, че да вземе още в нашия дом, в джамията и в училището. Така бяха светлини и Мир Мохаммад Сахиб също е свидетел.
И затова няма отказ да правим, когато сме радостни да правим. И някои хора казват, че това не е позволено. Той каза, че моята вера е, че той е дошъл като съдия, обещания Масия алейхи вассалам. Той не казваше против нищо от Корана. И светлината е позволена от Корана. И Ал-Хакам също, който беше вестник, там също пише. Затова няма да не трябва разногласие, че кой е правил, че защо ще правим това и защо ще харчим парите. Така обещания Масия алейхи вассалам е показал радостта си. И така има в това дълбоко знание, когато много хора правят тези светлини и всяка дома да има тези светлини, много хора харчат. Видите, че хората мислят, че няма полза от това, но когато е владетите или имат, ако там правят, няма, то е позволено също, както Мир Исаак Сахиб, че в традицията пише, че Умар направил много светлина в джамията. Мир Сахиб дал този пример в джамията, че там беше повече светлина и джамията е това място, където трябва да има повече светлина, защото там хората рецитират Корана и се молят. И ако Умар разилата направил тази светлина в джамията и това беше позволено, и ние също гледаме, че в исляма има различните традиции, такива традиции, където има полза за хората. В Байрам, когато се колим агнета, това има полза. И така и харчим пари за бедните, където има радост в исляма, ислям дава зор, така да прекарваме тези дни, че да има полза за хората и за себе си. Но когато има светлина, не гледаме такава полза. Обещания Масия алейхи вассалам направил тази светлина. Това беше свързано с политика и понякога той даваше на нас, че също казваше, че с гъндък, когато изгарихме, така и насекомите умират. И много пъти той е дал на нас така и светлината, това харчим пари, но има и полза за малко време. Но децата се радваха от тези светлини, и който има вреда от вирусите, но той не е дал въпрос на целия джамаат. Заповед е да така. Ако децата понякога правят, това е позволено. И с това намерение, ако ще правят, че атмосфера ще стане по-хубава и децата ще се радват и така има полза за атмосфера. Ако така харчим за малки пари, това е позволено. В децата да мислят, които те трябва да играят в този възраст. Ислям позволява техните неща, които са добри, както има светлина и такива другите неща, където те участват за радостта за държавата и така ще има връзка с своята държава. И децата също ще се радват. Затова гледайки момент и времето и вървайки по правия път, ако ще правим така, то е позволено. Но от детството да разказваме децата, че границите на ще правим тези неща в границите на исляма и така и в законата на държавите. Аз муслим Мауд разилата рано
разказвайки две разкази от своето детство, каза, че аз винаги помня, когато бях детето, обещания Масия алейхиссалату вассалам един път отиде в Мултан. Аз също бях с него. Аз бях 7 или 8 годишно момче и в пътуването помня две разкази. Че имам и такива разкази, помня, когато бях само 2 годишно момче. И някой разказа, че за един разказ и аз бях само 1 годишно момче. Това също помня. От детството помня, но в този път, когато бях с него, две разкази знам, че кога се върнахме, обещания Масия алейхиссалату вассалам отиде в Лахор. Там показваха снимките или статути и разказваха за старите сари. Там беше English Warehouse, което беше името Бомбей Хаус. Той каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Това е, там има знание и разказва за историята, че вие да отидете да гледате. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам отказал. И след това той говорил с мен, че аз да отива там и да гледам тази изложба. Аз бях детето. Аз казах на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че искам да отида там на изложба. И когато му казах, тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам, вземайки мен, отиде там в тази изложба. И там те разказаха историята на различните владетели. Обещания Масия алейхиссалату вассалам. Само с това отидахме там, че много хора хвалиха, че там има знание за историята и трябва да гледаме това. Не само слушайки на своето дете, той отиде там. Ако той мислил, че това е против учението на исляма, той нямаше да отиде там. Това беше за знанието, за историята, за това той отиде. Вземайки своето дете, муслима отказа. Второ нещо, което помня, то е, че обещания Масия алейхиссалату вассалам в Лахор някой поканил на него. Той отиде тази на покана. Муфти Мухаммад Садик Сахиб, неговото дете беше болен. Той отиде да гледа на това дете. Че когато се върнаше от града, на едно място гледах, че много хора бяха там и послушаха на нас. И един ходжа беше там, че той казваше, когато ние отидохме там, аз казах, мислех, че това е до някои хора има изложба. Аз извадих своето сърце от там, гледах, че един човек беше, той нямаше ръка, с много сила. И той казваше, че Мирза е отишъл, избягал. Аз разказах това нещо преди, но тук той казва, че един човек е ранен. И той е много ранен, но той е против нас. И той е с своята ръка, която не е пълна ръка. Той мислеше, че с наузбилла мин залик така ще унищожава Ахмадият. Или ще дам вреда на Ахмадият. Колко е лошо това, лоша тази враждебността, която има в сърцата на хората. И много пъти те опитаха, че хората да не идват в Кадиян и да станат Ахмади. Много има такива хора, които с намерението да отидат в Кадиян до Батала те пристигнаха, но там от Мухаммад Хусейн Баталви ги върна обратно. Моли Абдул Маджид Сайб Бхагалпури, той също не е правил бейт, че той отиде в Батала. Моли Мухаммад Хусейн Баталви говорейки и
върна на обратно на него. И това беше неговата работа. На всеки ден той отиваше Джепе гара и онези хора, които се слязоха от влака, той казваше на хората, ако ще отидете в Кадиян, ще изчезва вашата вяра. И много хора, които бяха много учени, те се върнаха оттам. Те мислеха, че моли Мухаммад Хусейн, щом казва това, може би това е истината. Това беше за враждебността на ходжите, че те толкова говориха, че този човек, който нямаше ръка, той също зовеше против Ахмадия джамаат. Тези всички неща, враждебността на обитания Масия алейхи салату ва салам от ходжите, това е неграмотността и само за своята полза те правят. Но на хората те говорят по името на религия и така заблуждават ги и така изпълняват своите цели. Но на онзи джамаат, на които те са врагове, тези хора, които говорят против обещания Масия алейхи салату ва салам, че обещания Масия алейхи салату ва салам е дошъл да прави един джамаат, да показва истинското учение на исляма и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че неговото място за хатме нубуат да показва на хората. Той обичаше на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той е дошъл само за това да показва на хората, че сега спасението на света е само в това да бъдат свързани с последния пророк Хатмул Амбия Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Но тези ходжи са некъсметливи, че те да правят връзка с него, да подчиняват на него. Те обвиняват на него, че наузбилла, че те са отказват от хатме нубуат или не вярват в неговия вяра. И обещания Масия алейхи салату ва салам, неговите дела и учението не са свързани с тези неща, които ходжите казват. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той алейхи салату ва салам, той каза на всичките религии, че сега спасението е само в исляма, да бъдете свързани с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Но тези ходжи опитваха и джамаат така имаше развитие. Сега те опитват и ще опитват, но това е съдбата на Бога, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че ще има развитие този джамаат в света и в бъдеще ще има развитие. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да имаме истинската промяна, която обещания Масия алейхи салату ва салам искаше от нас, и да дадем истинския пример за вярващите в нашите мисли и сърцата, да има светлина на Бога и да имаме страх в сърцата. Сега има едно джиназе невидимо след петичната молитва. Хафизур Рахман Сахиба, съпруга на доктор Таур Рахман Сахиб от Сахивал. 2 април тя почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Мия Азимулlah Сахиб, последовател, шейх Шетия Манучкара, един последовател. Неговия баща беше в комисията, когато построиха град Рава. Много се молеше тия и гостоприемлива, помагаше на бедните и много беше свързана с халифа, системата на халафът в Сайвал, когато нашите затворници бяха от джамата и много хора отидоха там да се срещнат с тези затворници. Тя помагаше на тези хора, които идваха там. Нейният съпруг, доктор Таурам Сахиб, до 40 години служил на джамата
и с много добър начин тя помагаше на своя съпруг. Когато идваха гости от центъра, тя много помагаше на тях и на своите деца. Тя така е възпитавала, че те са много хубави. Тя има 5 синове и 3 дъщери. Нека Бог да даде възможността, че нейните деца да бъдат добри и потомствата и да бъдат свързани с джамата. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.